Yes, when I met you, it was a very, very interesting situation because you know how you are, I think. No! You know that over the years, it's really grown to be a very, very, very strong friendship. And I really, really appreciate that. And I hope that you know that as well. Мисля, че на всеки му е пределно ясно каква сензация си. И да вдигнем една на здравица не само за Николай, но и за Никол, защото без нейната смелост да го заговори и без нейните очи виждаш, че добрият човек е като цяло душата, която се крие за тая красива муцуна. Нямаше да сме тук тая вечер, защото просто той без теб няма да бъде същия човек. Страхотна двойка сте и направо ви се очудвам колко много се допълвате един друг. Мога да ви оприлича даже като буйната река и брега. Защото колкото и енергичен и буен да е понякога, да му ти си тази, която винаги успяваш да го крутиш по някакъв начин, да му покажеш, че просто трябва да си даде почивка малко, да се отпусне и да се наслади на мига. От тук нататък ви чакат много препятствия, но изобщо няма какво да ви говоря на вас, защото много пъти сте доказвали, че даже и най-злия герой от най-страшната приказка не може да ви се опълчи по абсолютно никакъв начин. And to you, Nicole, I'm very happy that you made Nikolai really happy. Yes. And I'm very glad that I've met you. We couldn't have wished for better friends.